Здравейте, казвам се Стела и днес ще ви представя една кратка практика по йога, която е подходяща за тонизиране, за мобилност в ставите. Може да се прави сутрин за тонус или вечер пък за премахване на натрупаното напрежение и умора. Нека да не губим време и да започваме. Сядаме в удобна поза, като може да с кръстосни крака или както съм седнала аз в момента. И затваряме очи. Започваме с дълбоко поемане на въздух. И издишваме. Докато правим това осъзнато дишане, т.е. дишаме така дълбоко, само че до сега не сме го правили, започваме мислено да отпускаме частите на тялото, основно лицето, корема, раменете, пръстите на ръцете. Изчистваме от главата всякакви мисли, натрупани преживявания, емоции, стоящи задачи. Веждаме глава надолу, като продължаваме да дишаме дълбоко и събираме длани пред гърдите. Поза, в която насочваме цялото внимание върху предстоящата йога практика и отпускаме съзнанието. Нашето време, нашето лично време. И сваляме ръцете надолу и правим кръгове с главата. Като през цялото време дишаме, дълбоко с отпуснат корен. В двете посоки раздвижваме главата, за да отпуснем врата. Това е упражнение, което е подходящо както сутрин, ако не сте спали добре, така наудобно на възглавница, така и вечер, за да отпусне цялото напрежение на трупано във врата. Изправяме гърба и може да отворим очи. Практиката ще е кратка за всички заети хора, но пък за сметка на това ще включи основни пози от йога, които помагат за движение. Правим котешки гръб, който е така на опора на длани и на колене. Ако имате проблем с коленете, можете да сложите одеяло под тях и движим гърба по този начин, като когато повдигаме нагоре опашната кост и главата и погледа вдишваме, а когато заобляме гърба навътре, издишваме. Това е основното движение, което правим с изпънати ръце. Ако ви е интересно да се занимавате с йога и искате, нали, да се запознаете повече с позите, с асаните, имам невероятен курс програма въведение в йога. Ще оставя в описанието линк към него, изключителен, който наистина ще ви даде възможност да задълбочите познанията си в йога, да не казвам, че и за учители, и за бъдещи инструктори е подходящ, тъй като описвам всичко толкова детайлно, което може да се използва в последствие в тяхното преподаване. Наистина изключителен курс, може да го погледнете. Така, правим няколко пъти котешки гръб. Това е поза, която няма абсолютно никакви противопоказания. От деца до много-много възрастни. Мъже, жени, бременни жени. Най-доброто, което може да дадем на кръста. Изключителен подарък за огъвкавяването на гърба. След което продължаваме. Като правим куче гледащо надолу, докосваме земята с пръстите на краката, повдигаме коленете, повдигаме опашната кост и изтегляме цялата тежест назад. И почваме да движим стъпалата, т.е. сваляме едната пета на земята, после другата, но не повдигаме пръстите на краката. И по този начин какво се случва тук? Освен че изтегляме гръбнака, т.е. работим върху противгръбначни изкривявания, огъвкавяваме ахилесовите сухожилия, глезените, пръстите, загряваме коленете, работим върху стягането на ръцете, толкова много ползи. И сега вече като сме отпуснали краката, оставаме още малко в куче гледащо надолу, като насочваме вниманието върху дишането и поемаме дълбоко въздух и оставаме в издишването коремът да се прибира навътре от само себе си.
Имайте предвид, че ползата от гледащо надолу има и подмладяващ ефект, както всички останали пози в йога, които са надолу с главата. Тук също сърцето си почива. И от тук почваме да ходим напред, като оставяме краката леко сгънати, за да може да издължим гръбнака надолу. Ако има една поза, която бих избрала да правя всеки ден от йога, само една единствена, това ще е точно това висене надолу с главата, тъй като работи върху декомпресията на прешнените, на гръбначните прешнени, работи върху гъвкавост в задни бедра, която пък отделно работи за детокс и пречистване на лимфата, детокс от масни депа и целулит. Тук отпускаме вратните прешнени, издължаваме гърба и бавно повдигаме нагоре. Бавно, докато вече погледът стигне напред. От тук продължаваме, като събираме краката. Палците са заедно. Сега за високите мъже или хората с по-наднормено тегло, които губят баланс, може да остана с разтворени крака. Леко, нали, на нивото на хълбоците. Стягаме краката, стягаме седалището и го избутваме навътре, повдигаме ръце и се извиваме назад. За хората, които имат дискова херния, могат да правят тази поза, но просто повече да работят с горна част на ръцете, нали? Т.е. движението да идва от плещите, а не от кръста. Както и са хора с дискова херния, с вратни прешени, дискова херния на врата, да не извиват главата назад. Могат да гледат спокойно напред и пак да правят тази поза. Продължаваме с поза стол. Защо избрах точно тази поза днес? Защото тя работи върху загряването на цялото тяло, загрява мускулатурата на краката, на ръцете и работи отново за укрепване на кръста. Много хубава поза, която е препоръчвам по-скоро за мъже, но и жените също много така имат нужда от нея, тъй като по този начин стягаме пък мускулите на седалището и на бедрата. Ако се изморите в поза стол, разбира се, може да свалите ръцете и на кръста и да продължите още малко по този начин. Ако пък не, сваляме ръцете надолу. Ако не може да изпънете краката по начин, по който съм ги изпънал аз, не е проблем да се остане с гънати крака в коленете. И от тук слизаме на опора на колене и продължаваме, като ще изпънем краката назад и ще продължим в планк. Работим за издръжливост в коремната област и разпределяме тежестта равномерно. Ако ви е непосилна тази поза, може да свалите коленете на пода и да продължите в планк от коляна опора. Сваляме коленете, слизаме надолу и от тук продължаваме, като стъпалата са на земята, а повдигаме ръцете от пода, лактите са на нивото на раменете. Седалището е стегнато. Дишаме. Спокойно изражение на лицето, връщаме ръцете до гърдите и се приготвяме за куче гледащо нагоре. Стягаме седалището и отваряме раменете. Много е важно седалището да е стегнато и да се избутва тежестта с дланите, за да могат раменете да се отворят. Детска поза за много кратко, връщаме дланите да сочат нагоре. Връщаме се и продължаваме в нисък планк. Като лактите са на нивото на раменете. Отново работим за издръжливост в тялото, в коренната област, в ръцете. Бедрата също работят. Тялото е като дъска. Ако отпуснете една идея надолу тялото, може да си контузите кръста, внимавайте. Колене на земята. Длани отново на пода като за котешки кръг. Повдигаме десен крак нагоре и го изнасяме напред. Колкото може напред. Сега естествено тази стъпка голяма, която направих аз, дори да ви е трудна на този етап, ще направите с няколко, докато се изтегли крака напред. И тук работим за отпускане на слабините и адукторите. Отново едно перфектно, невероятно разтягано, особено за мъжете, което предотвратява контузии, особено при спортистите. Изпъваме десен крак назад. Колкото можем, и искам да кажа, не отиваме назад прекалено, а запазваме ляв крак, сгънат на 90 градуса, десния колкото може го изпъваме и се стараем да останем с права ръка. Изнасяме десен крак назад, повдигаме левия нагоре и го изнасяме напред, отново
така колкото може по-напред стъпалото. Сега ориентир тук е, че коляното трябва да е на нивото на глезена. Дишаме дълбоко. Проверявайте винаги дали не сте напрегнали челюстта по време на практика, челото въобще. Много е важно човек да бъде осъзнат в това, кога е така стегнат, напрегнат и кога е напълно отпуснат. Изплъваме ляв бряг. Особено тук проверяваме да челюстта да не е напрегната, отпускаме лицето, връщаме ляв бряг назад. Правим една поза камила допълнително, която помага за хормонален баланс при жените, щитовидна жлеза, за тонус, ако се прави сутрин. Между другото има страхотен подмладяващ ефект тук за шията. Дишаме и връщаме, кръстосваме краката по този начин. Правим една поза лодка, като повдигаме краката, повдигаме ръцете и задържаме с прав гръб. В канала, с членство, ако членувате в канала, може винаги да пробвате и да се откажете още на втория ден, YouTube няма да ви вземе повече пари, там ще намерите практики по 50, по 60 минути йога, йога за отслабване, йога за предискова херен, страхотни практики, вече сигурно са над 180 видеа, така че възползвайте си от това, ако ви харесва моят начин на преподаване, искате да практикувате йога с мен или пък да тренирате. И от тук слизаме на пода и завършваме с едно упражнение, което слагаме ръцете на тила и повдигаме главата нагоре, ма кое е интересното тук? Няма да стягаме корема. Изтегляме главата, максимално брадичката отива надолу към гърдите. Това само не се прави от хора, които има чипове на врата. И дърпаме, като по този начин изключително добре работим върху огъвкавяването и отпускането на врата. Горната част на гърба отпускаме и завършваме с една пеперуда в легнало положение, като вече може да затворим очи. Тук умишлено оставяме краката да натъжат от само себе си. Ако имате много силна болка в слабините, във вътрешната част на бедрата и просто ви е неприятно, сложете по две книги от двете страни на коленете или отдела или възглавници. Разбира се, най-добре блокчета за йога. И така оставете краката да натежат. Ето, по този начин завършваме практиката. С една усмивка на лицето. Едни отпуснати рамене, които натежават на пода. Може да отворим очи, да прегърнем краката и да се залюлеем и да седнем. Благодаря, че бяхте с мен. Това е една кратка практика и това демонстрация на това, което всъщност може да получите, ако се запишете в моят YouTube канал с членство. Там вече има доста по-дълги, доста по-разнообразни практики по йога. И не забравяйте също да се абонирате за моят YouTube канал. Абсолютно безплатно е абонирането. Аз редовно качвам всяка седмица практики по йога, тренировки за отслабване и стягане на тялото, както и здравословни съвети за хранене, като нутриционист мога наистина да ви помогне и в лутането на това как да се храните най-добре спрямо вашият начин на живот и вашите ценности. Благодаря още веднъж, че бяхте с мен. Харесайте видеото и разбира се, може да го споделите и с приятели. Благодаря!